Вие сте с втори епизод на Камертон. Днешният ни гост е роден за риболов, но е принуден да работи. Не е задължително да сте луд, за да се занимавате с неговата професия, но все пак помага. За едни е рок, за други бай, за трети бок. Питате се защо го поканих? Защото е известен. И това е Филип Аврамов. Апа. Добре, трио. Здрасти, Фица. Как е? Много ми е драго да сте тук днес. В писмо до Америка бяхте тръгнали да търсите една песен. А в живота намерихте ли я? Не, слава Богу, не ми се налагало да търся песен за някой друг, който е изпаднал в такова положение, какъвто беше лирическия герой в писмо до Америка. Но продължавам да търся бъдещите песни. А кои бяха песните, с които отраснахте? Имахте ли грамофон? Грамофон, магнитофон, по-късно касетки в далечните 80-тарски години, които касетки бяха на времето. Така се колекционираха и плочи, въобще всякакви носители, докато не дойдоха уокмените, после всичко се сведе само до едни слушалки. То за някакви си нищожни 40 години. Кои бяха тези музиканти, плочи, касетки, които ви формирах? Led Zeppelin, Beatles, но това е вече много стара музика, не знам дали се слуша. Слуша се, аз също я слушам. Да, то и AC/DC, да не забравяме, все пак Pink Floyd. Мога да изброявам много, Marillion, Deep Purple. Наскоро попаднах на един купон да върнем музиката в музиката, нали? Защото напоследък доста електронни варианти се излъчват на и това са звуци за мен, но как ти дем, на времето имаше музика, която живите изпълнители бяха на живо, нямаше плейбеци, нямаше нищо, рок-н-рол беше жив, предполагам и сега, но не чак толкова разпространено. Въпреки че ме радват тези хора, които са с фанелки на Iron Maiden, на Kiss, на Metallica, на AC/DC, това са вече марки, които само като ги споменеш нямат нужда от коментар. А как намирахте плочите? Къде? Трудно, се сълъжвериш, купуваш си много дебели пари, чрез тираджи, какви ли не въртели имаше по време оно. Но тъй наречената западаща западна култура на нас ни беше много като свободна Европа. В един мракобесен период от живота ми, когато всички тези неща се следяха под лупа. А пък, да ви кажа честно, сега този период, който изкарвам в днешна дата, много ми прилича на онзи. Става разлика, че вече нещата не са... няма да вървят към подобрение, за съжаление. Аз съм ходил при приятели, които са имали такива дискографии, съм седял в захлас, слушал съм плоча, но примерно като си пуснеш плоча, ти чуваш нещо друго, в смисъл и пуката, и пуканките, и целият този студиен запис, който е направен, и въобще е съвсем различно усещането. Сега, не знам, във връзка с новите технологии, вече имат доста неща, които правят, така че не знам как се развива това. Става по-достъпно, но никой не пише добра музика. А какво стана с бок-рок, което след това се превърна в бай-рок? Защо така се случи? Ами в момента сме на място, където бок-рок проходи. Това беше премиера преди 10 години близо, от която премиера произтекоха други премиери, и то на музикална основа. През времето явно много обичам да редувам хем театър, хем музика, защото, както казвам аз, в музиката не можеш да сгрешиш. А с времето успял ли си да овладееш тези ситуации, които ти се случват на момента и ти трябва да реагираш веднага и да... Те са част от професията ми, така че не съобразявам не само с тези фактори. Най-вече се съобразявам първо с драматургията, после с хората, които идват в това заведение, примерно да гледат някакъв даден спектакъл, защото всеки един спектакъл има своята публика и смятам, че справяне в такива ситуации ми се случват на всеки един спектакъл. Ти трябва да решиш един проблем по един или друг начин, независимо какво ти коства.
Така, верно е. Остана сцената доста друго време тече. В смисъл, много доста концентрирано и за час, час и 15 трябва да разкажеш адски много неща, които все пак носят някакъв смисъл. Аз не съм поддръжник на идеята да има послание задължително. Не. Въпреки, че хората много се интересуват какво е посланието на това нещо. Каквото и да е, има 50 или 100 зрителя, които, за които посланията ще са различни винаги. А защо реши да правиш спектакъла, защото съм известен? Така да е комедийното шоу, защото съм Защото нищо друго не ми хрумва като спектакъл, освен да разкажа за голяма част от нелепи случки от моя живот, които са се случили в работата ми, в личния ми живот и в общуването ми с фенове и с хора, които въобще не познавам. Така че това е целта на занятието. Това е да влезеш в роля или, както казвам накрая, аз обикновено си го спестявам, това е като да играеш второстепенна роля в моноспектакъл. Ще ми разкажи малко за твоето детство и как ти се запозна с киното, първото кино или филм, който си гледал. Мога ти кажа за първия филм, който съм снимал. Да, това ми беше интересно. На 9 години ли съм бил, но тогава нямаше такива удобства. Ако трябваше да снимем тогава това интервю, тези камери щяха да са 5 пъти по-големи, тези прожектори щяха да са 8 пъти по-ярки. И всичко щеше да е много трудно, защото киното беше част от пропагандата на тогавашната система и в него се влагаха адски много средства. Интересно ми е в Кецове как стана цялата процедура, как те викнаха. Това беше част от моя живот, сценария базиран на отделни случки, даже от нашия общ живот с Валерий Лазанов. Ходехме по тези диви места, скоро ме питаха защо не ходя пак, защото не е същото. То в живота нищо не е същото, така че няма страшно. Тоест, къде са ти кецовете сега? Кецовете са ми там, където поискам с... Даже да ти кажа, на последното място, където бях, беше толкова диво, че даже не си взех и кецове. А там вече много рядко можеш да ме видиш. В смисъл, както казва моят приятел моряк, от тук нататък ти трябва лодка, моето момче. Какво мразиш? Алкохола. Дафинов лист. Имаш една снимка с Робърт Де Ниро. Как, как го намери? Къде е? Не, търси го. Той, който търси, той намира. Явно си голям късмет ли е, или много си търси? Не, не, не е въпрос на късмет. На организация. Смисъл. Разбрах къде е, просто отидох. И той беше там на всичкото отгоре. Какво си казах? Че съм много известен благодарение на него. Той се засмя. Даже и автограф имам. Скоро си го сложих в... Рамка? Да. По време на пандемията беше почнал да правиш един дом Аврамов, както го нарече. Какво се случи с него? Случи се 2 години пандемия и липса на средства, и липса на работници, и ще... Искаш да го правиш на театър? Да, да, продължава тази моя идея. Се надявам да се осъществи в един момент, защото трябва да има някакъв логичен завършик и пак да стане център на културата, в надежда се пак. Мисля, че един голям квартал има нужда от такова културно място. Продължаваш ли да свириш, да правиш бок-рок? Продължавам с момчетата, от време на време се срещаме. Мисля пак да мина в клубно ниво, защото нещата в театъра вече малко се усложниха. Така че те първа предстоят още интересни неща, ще издам не аз, а групата
Аз съм вокал на едно от парчетата. Сега предстои второ парче да излезе, което е с малко по-социална тематика. И участвах даже и в клип на китаристът Цветан Андреев, който е част от групата Джинджи Фил, в който правим бок-рок вече не знам колко години, който написа едно парче. Ела с мен се казва. Направихме го за 3 часа клипа и така се развива в моя музикален жанр. Има такива събития. Какво друго ти предстои да правиш? Ами вече ми предстои да напиша заедно с Христина Димитрова един сценарий, който да е за мен и за Майя Бежанска. И мисля, че това представление ще освободи много други възможности и да заменя някои, които не вървят като представление. Да играя по-малко, за да мога да отделям повече време за личния си живот вече. Участваш във филм с Мария Бакалова, като за последно. Да, преди да отиде в Холивуд, го снимахме. Да. Какво мислиш за нейния успех? Ами, много се радвам за момичето. То е способно момиче. Плюс това, крайно време, ние като актьори от България, които по нищо не отстъпваме, според мен, на западния модел, става разлика, че просто снимат по друг начин, имат други средства и не се занимават с това дали държавата ще одобри бюджет или не, защото това е много важно. На цялата ни тотална разбита киносистема, изведнъж да обявиш нулеви години, две години подред и то... ние не говорим за бизнес тук даже. Това е смешна работа. Но киното, така или иначе, няма да отпадне като необходимост. Зрители ще има, особено ако сценариите, които се предлагат, са добри. А имаме и такива примери вече за български филми, така че няма... Като говорим за музика в киното, мога да дам даже и този пример за голата истина за група Жигули, което беше чисто музикален филм и който докосна хората от моето поколение, пък и други. В смисъл, не знам, имаше своята публика, намери своето одобрение, така че от тук нататък каквото дойде. Много бих искал също да участвам пак в музикален филм. Ме сме толкова зле, че... Ма това не са моите чинени се. Цяло се обучваш дигащи. Тя защо е тук? Тя защо е тук? Стана гав. Спри да свириш тия солчики. Защо ми казваш как да свири? Сега смърди ме на мугъл. Аз трябва да знам. Стига! Ако искаше да стане легенда, трябваше да умре на 27. Канил съм един наш човек, така да се каже. Твой близък човек. Да ти зададе. Ела бе, Чичовото, ела ми зададе някакви въпроси. Два въпроса. Здравей, седни. Това е Чичовото, племенницата ми. Ирма. Ирма Аврамова. Аз и планирах да те питам други въпроси, но в движение на разговора ми хрумна един, който няма как да пропусна. Как надежда е твоята надежда? Сантиментална стойност ли има или... И да, това е като песента «Надежда от надежда». Това е хубавото на надеждата, че не се обвързва с никакви други очаквания или последици. Най-трудни са грешните очаквания. Иначе аз нямам такива по отношение на надежда. По-рано спомена за безвремието на сцената, което преживяваш. Да, това едно безвремие друго ли те накара да се влюбиш в театъра, но ти казва нещо доста контроверсално, че хем е безвремие, хем времето е много сгъстено. Концентрирано е. Концентрирано няма начин. Просто за час и половина това са по някой път 2-3 живота представени и зависи от пиест. Аз отдавна не съм правил нещо сложно. Наскоро имах такъв опит с Козия рок на Ловешкия драматичен театър. И това е последната ми сериозна роля. В смисъл, не се наемам много често на такива. Въпреки, че ги мога и тях. В смисъл, не ми е проблем да го играя и смятам, че това представление, което се създаде по време на пандемията, намери своите зрители и доста хора се изкефиха на нашия вариант. Ако
трябваше да обясниш на малко дете? Да дадем за пример, ако трябваше да обясниш на Ана с какво се занимаваш, как би обяснил, какво би ѝ казал? Тати работи от 7 до 9. Тати се излага през това време пред други хора, които се забавляват на това как се излага тати, или тати вдъхновява други хора, които гледат как тати се превъплащава в герой, който им е любим. Но горе-долу, ако трябва да го кажа по този начин, да, и тати се среща с други хора, които имат един текст, който се казва сценарий, написан, който е научен, и от тук нататък има пинг-понг топка. Ти на мене, аз на тебе. Ти последно си тръгнал да се развиваш в Инстаграм и в социалните мрежи. Какво мислиш за това, за развитието на социалните мрежи? Ами, като каза, преди два дена си скъсах оставката и аз като господин Гешев, но това е една добра реклама за представлението, което предстои тая вечер. И мисля, че социалните мрежи доста понякога имат справедлив поглед върху случващото се в страната и не само в страната, но и в света, но от друга страна хората трябва да разберат, че нищо не зависи от социалните мрежи. В смисъл, зависи от нас. Вече да излезем с присъствие, защото има и доста анонимни в тези социални мрежи, които създават доста проблеми. И специално това пространство има доста ограничено присъствие в живота пък на някои други хора, които въобще нямат никаква идея за какво са създадени тези социални мрежи. Да, те са създадени за комуникация, но доста често се прекалява. Затова гледам в социалните мрежи да пускам кратки клипчета, които да веселят хората и да ги насочват към определени мисли. Но вече посланието, както казах, не ме интересува точно. Всеки си го разбира както иска. Защо хората са толкова вкопчени в това във всичко да има послание? Тоест изкуството трябва ли да има послание, за да го наречем изкуство според теб? Не, за мен не е задължително. Добре би било да има някаква идея, около която се върти, защото ти каквато и тема да вземеш, пиесите общо взето се развиват върху три теми. Това е Дон Кихот, Дон Жуан и Фауст. Това са нещата. Погледнеш реално... Участваш в Дон Жуан. Участвах в Народния театър, беше така една хубава постановка с страхотни колеги. И с дълги години пропадна, смисъл, COVID реши доста неща. Когато ти ограничават публиката и получаваш само ей, на вас беше най-лошо като на ресторантьорите. Само че не мога да ги сравнявам. Когато аз искам нещо, включвайки се в социалните мрежи преди една година, поисках 6 годишна или не знам, 12 годишна стратегия за култура, увеличаване на приходите на актьорите в България, също така да се създаде закон за авторско право. Всички тези неща, които са неуредени в момента, а когато заставаш зад каузата, аз бих застанал по всяко едно време зад каузата на Хъшове, защото съм играл 4 пъти в този спектакъл, без много хора да го знаят, на юбилей, на 50-то, на 150-то, на 250-то, вече не знам колко представления има. Така че, според мен, за да се оправят нещата в сектора, трябва да бъдем по-единни, но все пак някой трябва да има някакви по-разумни искания и ако се борим за това, мисля, че ще успеем заедно. Добре, благодаря ви. Какво би казал на нашата публика за финал? Да не губят кураж, живота е мираж. Така че карайте напред и се усмихвайте по-често, защото няма време. Time.